Та и така ще стоя днес, колеги. И така си хубава гала. Нали? Крис един ми каза, сега чакам с нетърпение Анди какво ще ни разкаже в кинорубриката, но че има така много въпросителни около Жокера, че спорове, скандали. Не е идеализирано насилието, но това е един много очакван филм. Той вече е и с награди от Венеция и ще бъде сензация. Я да видим какво ще каже нашото момиче. Така. Имаме ли? Няма другите неща, да си ги снимам. Здрасти, банда! Това е положението. Живеем в свят, в който всички са маскирани. Носят маски. Тони се Snapchat и утри. Апликации за разкрасяване. Дори певците се маскират. Искам Ева Веселинова да каже честно, тя ли е розата или не е тя, защото съм заложила едни пари и може нещо. Както и да е, няма страшно. Дръжте си пуканките, предстои ни изключително важно културно събитие, в което главно действащо лице е силно гримиран мъж. Не предстои концерт на Азис, не става дума за това. Плюс това този Азис вече не се гримира. Азис, когато се гримираше, Леди Гага ходеше права под масата. Което не е толкова добро сравнение, защото Азис е мъж, Леди Гага е жена. Аз, между другото, я харесвам. И Азис много уважавам, въпреки че не слушам тази музика. Да, ви говоря за важно културно събитие, в което главно действащо лице е силно гримиран мъж. Arthur, does it help to have someone to talk to? Премиерата на така дългоочакваният филм Жокер, в който ще видим как страхотният актьор Хоакин Феникс се превъплащава в Жокера, очевидно. Въпреки че Жокерът е почти толкова известен, колкото Грета Тунберг, все пак ще поясня кой е той. Освен най-добрата роля на актьора Хит Леджер, Жокерът е и най-известният злодей в историята на комиксовите герои. И не само това, ами даже прочетох, че е считан за първият суперзлодей. Появява се за първи път в комикс през 1940 година и неговите създатели са ето тези симпатяги. Боб Кейн, Бил Фингър и както много други неща в последните години, и образът на Жокера е вдъхновен от старите филми и по-конкретно лентата Мъжът, който се смее от 1928 година. Обаче, приятелчета, плагиатството не спира до тук. Въпросният филм от своя страна е адаптация на книгата на Виктор Юго от 1869 година със същото име. Интересно е, че когато се появява за първи път в края на един комикс през 40-те, Жокерът е намушкан смъртоносно в сърцето. Обаче, един от редакторите решава, че в героя има потенциал и въпреки трагичният инцидент, да го наречем, Жокерът се завръща и се превръща в най-култовия злодей, най-големият враг на Батман и жената котка и даде работа на поне 22 актьора, включително и тези, които са го озвучавали в анимациите. Един от най-добре представените образи на Жокера е този изигран от Хит Леджер, който е емблематичен в историята на киното. Едно от предположенията е, че образът на Жокера е завладял създателя си до такава степен, че Хит не е могъл да се пребори с бремето и съзнателно е сложил край на живота си. Но днес друг Жокер е на дневен ред. Този на режисьора Тод Филипс. Филмът взе голямата награда на фестивала във Венеция и предизвика шушукания за Оскар. Очаква се този прочит на Жокера да е по-мрачна и реалистична версия на емблематичният злодей. Филмът ще е много тежък и драматичен и ще се фокусира върху причините и обстоятелствата, превърнали Жокера в това, което е. Психични проблеми, изолираност, отритнат от обществото и здравната система. Във филма ще видим и Робърт Де Ниро, който сподели, че с ролята си в този филм отдава почет към своя герой от култовия филм на Скорсезе Кралят на комедията от 83-та, който силно препоръчвам. Хоакин Феникс пък гледал часове видеа, в които хората страдат от патологичен смях и да усъвършенства смеха си за ролята било най-голямото предизвикателство. В IMDb пише, че отслабнал толкова много за ролята, че на снимачната площадка може да прави само по един дубъл, защото просто няма усили за повече. Трябва да разберем дали е използвал някой от хранителните режими на някои от плеймейтките, които правят хранителни режими. Но въпреки че в повечето случаи правил само по един дубъл, четох фантастични ревюта за филма и нямам търпение да го изгледам и да ви разкажа как ми се е сторил в следващият епизод. Кинорубриката! А този епизод е посветен на великите превъплъщения, които гледаме на голям и малък екран. Ето едно такова стои пред вас. Шегувам се, не съм превъплъщение, аз съм винаги себе си. Сега, може Юлиан Константинов да не е рицарят? И много от хубавите момичета в Инстаграм на живо да не са хубави. Но през годините седмото изкуство ни дари с гениални маскирани герои. През 90-та година Джони Деп изигра култовия Едуард Ножиците. Изкусен човек, създаден от изобретателя, който има ножици вместо ръце. Визуално изпипан до съвършенство, както всеки филм на режисьора Тим Бъртън и заслужена номинация за Оскар. Все пак това е филмът, заради който Уинона Райдър се отказва от предложената й роля в Кръстникът. От Едуард Ножиците до Джак Спарроу и Лудият Шапкар, Джони Деп е истински хамелеон. Сега,
Дарт Вейдър може да е един от най-известните маскирани злодеи, но няма как да говорим за маски и да не споменем култовият герой на Джим Кери. Филмът, който даде началото на кариерата на Камерън Диаз. Смокер! Мокен! Филмът от 1994 година, който героят на Джим Кери, Стенли Ипкис, намира древна маска, която го превръща в шегаджия с магически сили, облечен в жълт костюм, който между другото е копия на костюма, който майката на Джим му ушила за първото му стендъп комедийно представяне. Не особено популярен факт е, че също като Жокерът, маската е базиран на комиксов герой, а сценарият на супер успешният и любим филм от 90-те е преработен, за да пасне идеално на Джим Кери. И каква култова роля прави само. За да влезе в ролята на зеления шегаджия, всеки ден го гримирали по 4 часа, а маската е първият от 10 филми на Джим Кери с приходи над 100 милиона долара. Браво! И както споменах, това е филмът, който сложи актрисата Камерън Диаз на картата и за малко ролята да й се изплъзне, защото първоначално обмисляли да я дадат на скандалният плейбой модел Ана Никол Смит, която е известна с брака си с 89 годишен милиардер. Ето вика, вземи си батко, за да ти е сладко. И достигаме до финалът на това малко шоу, маскирано като рубрика в едно по-голямо шоу. За финал, освен да ви пожелая да използвате по-малко апликации за разкрасяване на снимките, да не си бурвате чак толкова носовете и да бъдете себе си. Аз идвам да бъда себе си в студиото. Аз съм винаги себе си, Гала. Никога маска. Сега, много култов, много култов герой. Неговата история е толкова обширна и имат всъщност толкова различни версии за нея, че няма как да се събере в едно такова мини-мини шоу. Може да обмислим малко разширение на това после. Нещо друго много готино, което мога да ви кажа, е, че така идеално си съвпада премиерата на Жокера с излизането на така дълго очаквания трейлър на филма за гаджето на Жокера. Харли Куин. Пред няколко години излезе филмът Отряд самоубийци, който лично на мен не ми допадна ужасно много, но Марго Роби в ролята на Харли Куин направи абсолютен фурор с предизвикателната си визия. Тогава Жокерът беше изигран от Джаред Лето и на него страшно много му отива. И между другото не го включих във видеото, но се известна новина, че ще има и още един филм за Жокера в близкото бъдеще. О, да, малко се прекалява. Ще се срещнали с Батман. Така, за сега нямаме информация. Различен, между другото, наистина нямам търпение да гледам днес Жокера, изигран от Хоакин Феникс, защото той е тотално различна история. Фокусира се на... И аз харесвам Хоакин Феникс, ще ми е интересно да гледам, но маската не искам. Да гледам и не искам да има нова маска и трета, да. И пета, и 18. Да. Говореше се, създателят на маската беше давал интервю, в което се говори, че би било интересно да има женска версия на маската. Но няма значение да... Мацката. Да се мацка. Добър си. Добър си. От Холивуд трябва да ти се обадят. Не знаеш коя ще ти асистентка. Естественото. Ева, ти ли си розата последно, не разбрах? Не. Добре. Абе, нямате право, престанете да разпитвате за те неща, бе. Да, в новия трейлър, всъщност в първия трейлър на филмът за гаджето на Жокера, Харли Куин, Хищни птици се казва, филмът, който ще гледаме на 7 февруари 2020 година. Тя вече е скъсала с Жокера, тотално еманципирана и ще има много женски бой, но не си представите някакви такива неща, които, например, ние Сева Веселинова сутрин правим, като се състезаваме, коя има по-хубаво селфи. Истински тупаници, як екшен обещават от Warner Brothers. Така, нещо друго готино е семейство Адамс. Кой не обича семейство Адамс? Всички обичат семейство Адамс. За първи път се появяват като картинки в The New Yorker през 1938 година. Превръщат се в абсолютен фурор, после анимации, игрални филми и сега вчера излезе... Ама, ти си ужаси, бик! Ти тук ни хвърли в ада. Игрален филм ли ще има? Не, анимация вчера. Вчера излезе трейлърът и една много... Вие казвате ужаси, ужаси, обаче за мен това е една от най-прекрасните любовни истории между Мортиша и Гомес. Да, малко плашещ и малко такова, но Гала. Да. Другата. Да. Помниш го това? Толкова се обичка тези хора и винаги си спомням, когато
той нещо се трезаеше и тя му казваше: Гомес, не се измъчвай, това е мое задължение. Нали, много сладко. Страхотни са, много любими герои, ще ми е интересно да ги видя. Ето, това е нещо, за което не съжалявам, че го възраждат. Мисля, че и понеже анимацията е толкова напреднала, ще направят... Ето, вижте колко са готини. Ето, сряда, Wednesday отива в... нормално училище изглежда. Но да, ще го гледаме на Хелоуин, когато всички ще са облечени като Харли Куин, защото както излезе този филм, всички момичета се маскират като гаджето на Джокера. И нещо, което видях буквално преди минути, когато си стоях там отзад, ще правят филм за Пипи Дългото чорапче. Как е? Добре. Нещо по-нормално. Нов филм за Пипи Дългото чорапче. Очевидно се работи основно за децата, но съм съгласна за Пипи Дългото чорапче. Да, това е. Следващия път ще ви разкажа за впечатленията си. Започвам съм да гледам два нови сериала. Ще ги изгледам и ще ви кажа става ли, не става ли, какво става. Но това е за следващия път. Това беше сега от мен. Да. Взимам си пуканките, не успях толкова да следя това, което говориш, че не успях да си изям пуканките, но отивам в кухнята, там е нормално да си хапвам пуканки, да. Докато направят нещо друго за хапване.